Здравейте, приятели! Аз съм Митко Василев. Сега ще направя ревю на новите ми фигурки на LEGO Ninjago. Започваме с кутиите. Първо това от Емак. Да, поръчах го от Емак. Ето е кутията. Това е драконът на Кол. Тук е Вукро. Тук за Ninjago Skybound. Отзад има клипче. И така да започваме да показвам. Това е светилищен меч. Светилищния меч. Това е дракона на Кол. Светилищния меч на Зейн. За първи път имам светилищен меч. На Надакан. Това е светилищния меч. Имам и пират. Пишете в коментарите. Това е този. Не. Ще го видя. Това е Кол. Кол, да. Кол. И ето го и дракон на Кол. Има си оръжие Кол. Ето му оръжието. И сега да започваме с друга кутия. Това е Кай. Отгоре е така. Стани така. Страни е показано как се разбява. Но и тук вътре има неща. Да ги изладя. Вътре имаше две различни меча. И стойката с едно нещо. Два неща. И ето го Кай. Ето го без маска. Да фокусира камерата. Ето. Ето му го лицето. Дам. Ето моя шапката. Ето го отвътре. Дам. Следващият е Кауър. Където... сетих се. Кай вървеше сей този Скаймър. Да, Скаймър. Ще да ви покажа нещо. След я размазана моя кото. Ето я кутията. Ето, това. Започваме с Кауър. Ето е кутията. Страни. Тук. На горната страна. И от тук. Вече знам, отзад на кутията са написани. Това е Кол. Голтар. Не. Кауър. Т.е. Кол, Кауър, Кай, Сливън, Лойд, Джей, Ронин, Генерал Ву, Нинджа Нио, Майстор Чен, Зен и Сенсей Ву. Ето го, започваме с Кауър. Това е стойката. Върви се и този Скаймър. Обикновено трябва да има оръжие, обаче вместо оръжие да сложи две меча. Ето го Кауър. Пиу! Ето го без маска. Започваме с втората ми фигурка. Това е Сенсей Ву. Ей така, така, така,
произведено от Китай. Всички са произведени. Това е Лойд Зейн Кай Сенсейву. Една змия. Сифа на Конарай. Наистина е сив. Джейн Скайлър и Кол. То се виждат отгоре. Няма нужда. И ето го. Сенсейву! Прозрачен е. Това му е брадата. Имаш си и Пумпъл. Беше си разгубено. С това аз го сгубих. С нощи бях направил клип, но всичките ми се развалиха. Бяха твърде дълги и не можеха да се качат. Започваме с Ерджицукай. Да, казах го. Да, Ерджицукай. Така, да. Ето му го оръжието. Има си 2 шурикена, има си и 2 такива. И ето го, намери го. Това е Ерджицукай. Ето го без шапка. Ето му го и меча. Ерджицукай. Има и Ерджицу, един Серджицу, но има косата на Кай. И му я използвам. Върви с това. Обикновено трябва да е в другата страна, но не става. Това е сигурно вода. Гумено е. И това е гумено, но това е много гумено. И това е гумено. Има си и пак 2 шурикена. Има си 2 такива. Пак. Ето го и човечето. Ето ги и картите. Това е от Кай. Това е отзад. Това е от Кай. Това е Кай. Това е на Октар. То е Скалър. Няма карти големия конструктор. С Ерджицу онози. С Ерджицу този. Имаше Джейн. Ерджицу Зейн. И пак Джейн. С други за Ерджицукай имаше Лойд, Кол и Ния. И това е на Сенсейву картата, прозрачният. И това бяха моите фигурки на Лего Нинджаго. Ето го и чертежа за дракона. И дам чао!